надоле. Канализация прайде, кобаки се заеда прайде. Нища! Село да иде доле. Все сме поплавили. А? И ово е власт, ово е. Община. Все е яре прав. Все е дома прав. Нищо не мали. Нищо. Како ке се безмирува? Како ке? Ай, как? Нема прав. Калимеро. Кога? Калимеро нема прав. Кога ве зафати поплавата? Сега? Кога? Да. Поп... А сега кога върна от 2-3 дена и уши порано. Че вода иде надоле, канализация нема. Общината помага тука? Помага, що помага общината? Нищо. От Ромке биде тигла, не биде от Ромке тигла. Так. Е, так. А на Скопје шо най-много му треба, на Скопје, според вас? На Скопје, Скопје фино напреде тамо. Те, а шо да кажам? Рай! А овдека у нас би имали нещо, нема. А? Едно дете нема градинка, нема нищо да игра, да прави паркови, тие работи, нема. А? Все дюбри има там. Кобра ги прат, базен, ке се бай на моя кара тука. Кой ке се бай на там? А? Нека прат лака да идеме, да седиме, да вземеме въздух. Какво въздух, кове, бре? А?